Здравейте, прекрасни хора! Много ви благодаря, че се включихте в моята коледна игра. Това означава много за мен и наистина най-хубавия коледен подарък, който получих. Сега един от вас ще спечели и той 5 броя мини лакове Sephora by Obi. Надявам се това да е най-обективният начин за спечелване на наградата, като всяко едно от имената написах и го сложих ето тук. Така ще ги разбъркам много добре. Мога да ви кажа, че всяко едно от имената съм го проверила поне няколко пъти, за да съм убедена и сигурна, че е написано. И сега ще изберем една дама или пък един господин, който ще си спечели 5 лакчета. И печелившият е Лора Георгиева. Поздравление! Много се радвам, ще се свържа с нея.